Казвам се Радослав Йорданов и в момента работя в Spaghetti Kitchen и бар като главен готвач. Интересното в Spaghetti Kitchen бар е именно това, че има и зона обособена като бар. Интересна е и шоу кухнята, която клиентите могат да видят как се приготвя при тях храната. Самото меню е сбито до една страница. Обхванати са няколко неща, като паста, салата, прошуто бар, грил и десерти. Имаме витрина, която ни е акцент, на място се приготвят. Използваме висок клас продукти. Селектирали сме ги от няколко места. Някои неща дори си ги внасяме ексклюзивно за нас, за да може да се приготвят нещата по-различно от на другите места. И смесен тип кухня е. Гордеем се с цялостната концепция. Гордеем се също така с паста, която приготвяме тук, тъй като наистина Spaghetti Kitchen е името на заведението. И там акцентът е насочен най-високо. За сега имаме изключителни отзиви. Разбира се, приготвяме неща и на грил, на дървени въглища. Също са подбрани от български ферми месата, които ползваме. Основното меню се сменя също сезонно, пролет, лято и есен-зима.